Възможно ли е изобщо YJ да предлага новото, най-добро 2 по 2 купче на пазара или най-малкото да се опита да се конкурира с останалите чрез новия си модел MGC Beta? Ще разберем днес. Погледнете само тази опаковка, тези цветове, които са даже леко пастелени. Очевидно от YJ са се опитали да избягат от стандартните чисто бели или едноцветни кутии и да заложат на нещо нестандартно, което мен лично ме кефи, веднага прави впечатление. Може би единствено тук можеха да запазят самото купче да бъде нарисувано, а не такъв син цвят, но това е някаква лека забележка. Иначе съм доста впечатлена от начина, по който изглежда кутийката, която не е особено голяма, защото тук говорим за 2 по 2 купче. Ето така е спрямо моята длан. Сега ще разгледаме. Тук ще ви оставя, ако искате да паузирате видеото и да прочетете стикерчето от Без паника, за да видите всичко, което е включено в този пъзел. И сега ще го разопаковаме. Както винаги, докато го отварям, ще благодаря на приятелите ми от магазин Без паника, които ми предоставиха това пъзелче и направиха поредното ревю възможно. Ако след края на видеото вие също решите, че това 2 по 2 ви харесва и искате да се здобиете с него, ще можете да го направите от магазин Без паника, за който както винаги има линкове долу в описанието на клипа. И разбира се, ще оставя линк и към самото купче. А ако разполагате с малко повече свободно време, бихте могли да поразгледате и всичко останало, което се предлага в сайта на Без паника, тъй като там е пълно с всякакви различни, интересни, бързи, качествени, професионални и какви ли не купчета и пъзели, а освен това има и огромно разнообразие от всякакви джаджи. А пък ако живеете в София или просто имате път насам, бихте могли да се отбиете и до физическият магазин на Без паника, където има отворени мостри на всички купчета и пъзели, които можете да разгледате и дори да тествате на живо, което несъмнено е най-добрият начин, по който да прецените кое купче е най-добро за вас. Благодарим на Без паника за предоставеното купче, а сега кутията е отворена и можем да се фокусираме на това, което знам, че всички ви вълнува. Първо ни посреща една карта, която е точно в стила на опаковката с тези красиви пастелени цветове. Някои хора си ги колекционират, така че ако искате можете да си я запазите. След това, разбира се, виждаме красиво подредени купчето и аксесуарите към него. Първо ще започнем с по-малко вълнуващото, а именно тази кутийка, на която пише MGC. Нека да я отворим. Първо веднага виждам опътвания, каквито винаги слагат в такива кутийки с аксесуари. Имаме, предполагам, някакви резервни части или са това, после ще погледнем повече. И отверка. И сега минаваме към истински вълнуващата част, купчето. Първото ми впечатление е, че е малко по-тежко от 2 по 2 купчетата, които аз използвам. И сега проверих, че теглото му е 66 грама, а размерите са стандартни за 2 по 2 купче, а именно 51 на 51 мм. Искам да имате предвид, че спрямо останалите 2 по 2 купчета на пазара, това е с много добра цена и въпреки това, тук имаме включено екстрата с UV покритие, което знаете, че винаги изглежда много премиум и на всичкото отгоре помага много за захвата. И вече това са най-предпочитаните купчета за много кюбари, включително и за мен, така че много се радвам, че изглежда по този начин. Да не говорим и, че това лъскаво UV покритие го прави много по-красиво. Логото е с красив светло-син надпис и е поставено на бяло, синьо и червеният ъгъл на купчето и е направен вграден в самата пластмаса, т.е. не е като лепенка, не можете просто да го махнете. Относно това, че ви казах, че е леко по-тежко от другите купчета, които съм свикнала да използвам, причината за това е, че тук имаме страшно много магнити и след малко ще поговорим и за тях, но нека видим първите движения на този пъзел. Даже веднага, само правейки движения, забелязвам магнити. Добре. Понякога, когато хвана някое по-тежко купче в ръце, очаквам движенията да бъдат по-бавни, но тук това не е така. Не е от най-бързите купчета направо извадени от кутията, но това, което прави много приятно впечатление е, че не запира, т.е. вероятно има доста добро сечение на аглите. Даже ще го тествам. Да, определено. Даже повече. Ето тук вече леко запира, но това е повече от естествено. Аз обикновено, когато въртя 2 по 2, не мога да го въртя чак толкова гладко, но това ми позволява да правя много добри завъртания. Предполагам с малко смазка, за да се махне този сух, като това сухо усещане, ще стане още по-бързо. Сечението на аглите страшно много ми харесва. Освен всичко останало, въпреки че не запира и е бързо, се контролира много добре. Разбира се, причината за контрола би могла да бъде тези множество магнити, за които ви споменах. И нека най-накрая кажа относно тези магнити,
Тук имаме вградени цели 76 магнита в това малко 2x2 купче. Тук имаме класически разположени магнити, както предполагам повечето от вас знаят. Това са магнити в парченцата, които се привличат с други в парченцето, които ни карат по този начин страната да може да си пасва точно. Но освен стандартно разположените, тук имаме магнити и в ядрото, като тези магнити се привличат с магнити в ъгълчетата и освен всичко останало, имаме в скрити елементи, вътрешни елементи, има магнити пък, които се отблъскват с други, което сме виждали като екстра при 3x3 купчетата, което създава много приятни усещания, всъщност още по-гладкото въртене и контролиране на едно купче. Тези отблъскващи се магнити, за които говоря, реално помагат да се намалява триенето и именно благодарение на тях се получават тези леки и плавни движения и даже и по-бързи на усещане. Тоест по този начин се постига точно това, което повечето кюбъри търсят, а именно стабилност при въртене благодарение на привличащите се магнити и освен всичко останало гладко и по-бързо въртене с намаляване на триенето благодарение на тези отблъскващи се магнити. Тук обаче нямаме опция да им настройваме силата, те са направени с може би с средни по сила, точно както обикновено ги правят, когато нямаме опция за настройка, за да се харесат на повечето хора. Аз лично не мога да се оплача. Знаете, че 2x2 не ми е основната дисциплина, на която се състезавам. Даже по-скоро се занимавам с 2x2 повече за удоволствие, отколкото за скорост. Но въпреки това, когато съм искала да редя бързо, когато съм се старала да въртя бързо, рядко съм имала купче, което да ми позволява толкова добро. Сега вече намерих в последните месеци, ако сте гледали мои други ревюта, си имам любими 2x2 купчета, но това със сигурност особено благодарение на тази и перфектна добра цена. Смятам, че би било подходящо за много хора, които си търсят нещо качествено, професионално, на добра цена и с почти всяка една екстра, която може да имате и при всяко едно премиум 2x2 купче. Сега, както почти винаги в тези ревюта, отивам да тествам това купче. За вас това ще бъде като една секунда, но за мен ще отнеме известно време и ще се върна, за да споделя финалното си мнение. Връщам се с много добри новини, разгледах купчето, направих повече нареждания, даже видях ревюта и мога да ви кажа неща, които преди това не знаех и също така да изразя искреното си впечатление от този пъзел, който е наистина на много добра цена, а всъщност е на косъм да избута дори моите любими 2x2 в момента. Между другото забелязах, че това е мнението и наистина добри хора, които се занимават сериозно с 2x2, които са на косъм или даже някои от тях вече са сменили своето любимо 2x2 именно с това, така че смятам, че ще бъде интересно за вас да чуете неща, които и преди малко не знаех, които сега мога да ви споделя. На първо място тези елементи, които видяхме в началото на видеото, всъщност не са резервни части, а са части, които доколкото разбрах, могат да се поставят по някакъв начин или по-скоро да се използват, за да се премахнат магнитите, които мисля, че бяха, които се отблъскват, отблъскващите се магнити, за които говорех. Тоест, ако някой не иска да има пълният ресурс по всички купчето пълно с всичките магнити, бихте могли да премахнете някой от тях, ако това е нещо, което ви интересува, така че всъщност има някаква опция за настройка на магнитите. Отвергата, която беше включена в комплекта, всъщност се налага да я използваме, поне за мен се наложи в началото. Купчето не запираше изобщо в началото, най-вече защото пристига направо разопаковано, доста отпуснато. И това не е задължително проблем, защото по принцип помага за това да не запира, но това, което е проблем е, че когато е много отпуснато, Corner Twist се получава много по-лесно. Моето сега е малко по-затегнато, така че няма да е толкова лесно да направя Corner Twist. Чух в някои ревюта, че доста хора са получавали Corner Twist. Не съм чувала за проблеми с попване, но определено една идейка, ако го затегнете с отверката, би било много добра опция. Не забравяйте, че когато затягаме купчета, винаги трябва не само да затегнем едно винче, ами всички останали на всяка една страна. Но когато леко го затегнете и леко го смажете, получавате едно наистина добро купче. Аз, както знаете, предпочитам моите купчета да са малко по-сухи, така че съм му сложила много малко смазка, която лично на мен да ми е достатъчна. Все още чувам този сух звук до някъде, но знам, че той изчезва повече с времето, когато се реди купчето. Но истината е, че дори когато е по-затегнато, не запира никъде. Не знам как е направено това сечение на аглите, но е брутално. Купчето също така, въпреки затягането си, остава толкова бързо. Тези магнити са уникални, защото го правят много лесно за контролиране. Честно казвам, аз много често имам проблем с 2x2 купчетата на състезания. В момента, в който си сложа ръцете и го хвана, първите завъртания винаги нещо ми запира и обикновено получавам по-лоши времена, не защото не знам някоя формула или
защото не я виждам, а най-вече заради въртенето ми. А това купче ми позволява да оптимално и много добро въртене за мен. И не е невъзможно да сменя и дори моето любимо 2x2 с това. Все още не съм категорична, но просто дава много добри заявки. Не съм сигурна дали споменах и по време на анбоксинга, че този куп пристига с болкор. Вече казах, че имаме магнити в самото ядро, но е важно да спомена болкора. Освен това, факта, че имаме UV покритие, това е нещо, което аз обожавам при купчетата, и факта, че това присъства при това купче, няма какво повече да искам. И между другото, ако сложите малко повече смазка на купчето, движенията стават с един много приятен звук и също така купчето е доста по-тихо от стандартни купчета, което на мен лично много ми харесва. Предполагам, би било тъпо от моя страна да не включа поне едно нареждане в видеото, защото все пак не става само да ви говоря за това как се справя купчето, нека ви го покажа и нагледно. Не се тренирам особено много 2x2, така че не очаквайте нещо особено. Но да, като цяло доста прилично време за мен, за метода, който използвам, за това, че не тренирам това купче. Между другото, интересен факт е, че на състезания обикновено съм единствените нареждания на 2x2, които правя, и когато няма състезания изобщо не го радя. Но когато имам някое ново и хубаво купче, то доста често ме мотивира да започна да тренирам. Сега това, пак казвам, все още не съм сигурна дали ще бъде моето ново любимо, но има много голям потенциал за това и смятам, че е перфектно както за средно напреднали, така дори и за хора, които се занимават по-сериозно с този пъзел. Чух мнение дори от ревюта на хора, които се занимават много сериозно с него, както вече казах, така че смятам, че това е достатъчно показателно, че кубът е наистина добър. И на всичкото отгоре се чувства супер качествено в ръката и 2x2 купчетата винаги са супер удобни и можете да си ги носите навсякъде, просто защото са джобен размер. Ако и вие искате да се здобиете с това 2x2, можете да го направите от магазин Без паника. Линкове има долу в описанието на клипа. А ако живеете в София, можете да се отбиете и до физическият магазин на Без паника и да го тествате на живо. Приятели, това беше всичко от мен и днешното ревю. Надявам се да ви е било от полза и най-вече да ви е харесало. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.